Днес си приготвяме домашен сладолед със сладкарска сметана, кондензирано карамелизирано мляко, бисквитки без захар, ванилия и ягодки. Смесваме кондензираното мляко със сладкарската сметана в планетарен миксер и разбиваме добре, като не трябва обаче да разбиваме прекалено много. След това вземаме бисквитките и в този уред, който бабите ни най-вероятно познават, разбиваме бисквитките на трохички. Добавяме ги към готовата смес от млякото и сладкарската сметана, след което започваме да пълним една купа. Половината ще я направим с ягоди, а другата половина оставяме само с бисквитки. Тук е момента да вбесите вашия съпруг, който ви е купил нож само за сирена, а вие го използвате за всичко друго, но не и по направление. Добавяме ягодките към втората половина от сместа и започваме да пълним кутията. Не забравяйте да оближете купата и лъжицата. Затваряме кутията и я слагаме за 2 часа във фризера. Нашият сладолед е готов и гарнираме по желание. Виждате парченцата от ягода. Може да добавим течен шоколад, бисквитка от тези, с които добавихме в сместа. Ние слагаме и прясна мента, а вие каквото друго пожелаете. Да ви е сладко!